Как да създадеш онлайн магазин от А до Я. Днес ще ви покажем в първия епизод от поредицата как да си направиш регистрация в Sellavi. Хайде да започваме. Първа стъпка, влизаме на sellavi.com и когато въведете тук вашия имейл адрес, ви се отключват безплатните 14 дни като пробен период, за да тествате платформата. Въвеждаме телефонен номер и въвеждаме парола. След малко ще ви се покаже полето, в който да въведете верификационния код, който ви се изпратил на имейла. Важна стъпка, за да може да отключите админ панела. Кодът е 6 цифрен. Въвеждате го тук и вече записвате името на вашия онлайн магазин, вашите две имена и отговаряте на въпросите дали продавате вече или имате собствен бизнес. Номера по ДДС не е задължителен, но ако имате БУЛСТАТ е хубаво да го въведете. Вече сте в админ панела, честито. Тук можете да разгледате функционалностите, които предлагаме, можете да тествате платформата и да се допитвате до нашия съпорт отдел. Гледайте следващите епизоди, за да разкрием следващите стъпки.